Здравейте! Нека да ви се представя. Казвам се Галина Ангелова. Родена съм в град Враца. Реших да участвам при вас в издателство Ино и в сборниците авторските серии за обич. Много ми харесахте. Затова и ми хареса всичко ваше. И така дойдох при вас. Надявам се дълго да си сътрудничиме. Клипче снимаме.